Андреев. Забави се малко повече, даде възможност на Станислав Костов да го притисне, но пък след това грешка в центъра на игрището от Милошев. Ивелин Попов с превъзходен пас за Уелтон, който обаче не оцели топката по най-добрия начин. Твърде силно, твърде напред и за Роналдо, и за Рикардиньо. Нов добър шанс от тази страна за Левски след ситуацията от преди 10 минути, когато след грешка на Алан Диас тогава Уелтон отново получи възнемат. Добра работа на края, първо в дефанзивен план, за да отнеме. След това и с хубавото центриране в краката на Уелтон, който стреля от малък ъгъл. Естествено, когато говорим за шут от тази позиция с десния крак, е твърде вероятно да видим грешка, каквато видяхме от футболиста с номер 17 в синьо. Макар и малко по-долу, но центрирането на Андриан Краев бе фантастично. А бързия преход от осмицата на сините, хванана неподготвена отбраната в червен, закъсня с хубавата иначе идея да вкара топката в центъра към Рикардиньо. Сега обаче Филип Кръстев може да го направи вместо това индивидуални действия. И може би първата по-сериозна опасност пред Бубакар Гайе, особено когато говорим за спасяване от стража на Локомотив София. Показателно обаче за дисциплината в дефанзивен план от железничарите е факта, че тази първа по-сериозна опасност идва в края на 29-та минута. Голване на зоната на Ненов. Милошев, разбира се, е готов да подсигури. Алан Диас също ще трябва да се справя с Уелтон, който отново центрира доста по-коварно този път от играване на бразилеца. Гайе, въпреки коварната топка, успя някак да се справи, макар и да показа, че искаше да я лови. Финалните сблъсъци с ЦСКА 1948. Може ли Левски да осъществи достатъчно опасен преход в тази ситуация? Пас за Евелин Попов в наказателното поле. Твърде силно обаче е подаването от Уелтон и сега синята десетка няма да е никак доволен от това, което направи Уелтон. Иначе точният момент за пас от бразилеца. Никаква засада на Попов, само че топката предвид и терена стана на практика невъзможна за Попов. Кръстев сега ще върне топката от там, откъдето тя първоначално дойде, именно левия фланг. Уелтон срещу Ненов. Успява да се справи и след това остро подаване. Шанс за Филип Кръстев. 1-0 за Левски. В самия край на първото полувреме Филип Кръстев превзема съпротивата на Локомотив София и вратата на Бубакар Гайе, който първоначално реагира с добро избиване на топката. Веднага Кръстев се отправи към своя старши треньор Станимир Стоилов и, разбира се, останалата част от синята скамейка. И може да кажем абсолютно закономерно на фона и на тези над 70% притежание на топката. Левски открива резултата в края на първата част. Още веднъж ключово решение бих казал на Филип Кръстев тук да върне топката към левия фланг, защото защитниците на Локомотив София очакваха тя да бъде превъртяна до десния. Уелтон надигра Юлиан Ненов, след това достатъчно остро подаване, което затрудни Гайе. И от тази позиция Филип Кръстев трябваше да бъде прецизен. Направи го голмайстор номер 1 за Левски в първенството. Шесто попадение за Филип Кръстев от началото на кампанията. Обаче, може би този матч е в графата допустими загуби за червено-черните. Сега нов шанс за Филип Кръстев. Стреля Кръстев доста слабо и в тялото на собствения си съотборник Рикардиньо, така че удар от вратата на Гайе. Говорихме в началото на двобоя за реакцията на Локо София след тежкото поражение с 0-6 от ЦСКА 1948. Последвалите победи, съответно с 2-1 срещу Спартак Варна и 1-0 срещу Славия, позволиха на Локомотив да се утвърди в златната среда на класирането. Се готви за директен обстрел, прави го, само че Бубакар Гайе на позиция, за да боксира в страни. След това е Ненов, печели удар от вратата. Отново проблеми
за футболист в червено и черно тук. Антонио Вутов отклони топката с дясното си рамо. На моменти арогантен в най-добрия смисъл на тази дума. Панамския национал, която обаче и тук дава възможност да се стигне до голова ситуация. Антонио Вутов стреля технично. Имаше намеса на футболист в синьо и това ще бъде корнер за Локомотив София. Още веднъж начина, по който Кордоба не прецени ситуацията, за стотни от секундата сложи ръце върху Карлос Франса. Не, тук нарушение няма. Веднага усетил минимум. Сега вече и с силния във въздуха Мартин Райнов. Локомотив София може да бъде още по-опасен един на един. Има маркирана засада поне към момента на Карлос Франса, само че струва ми се позицията на Хосе Кордоба е твърде близо до тази на Карлос Франса тук. Отиваше към собствената си врата.